Чичо Гутенберг бе книженплъх и четеше много той. Безбройни книги трупаше навред. Аз обичах да го слушам, щом не беше на запой. И сега ще споделя с вас тези мъдрости подред. Той каза: книгата е урок, и в нея се крие свят широк. И щом я отвориш, тя говори кой е принц и кой жабок. Да, заглавието важно е, но то не стига, знай. Кориците са само за отскок. От начало до край книгата е урок. Мери Попинс, бихте ли дали пример? Разбира се. Не ли бе цялата от дърво си съхнали листа, с дълги корени зелени, скрити под повърхността. Но настъпи пролетта и всичко бързо промени. Вместо сухите листа скоро на цветна се здоби. Разбрахме, книгата е урок, и в нея се крие свят широк. И щом я отвориш, тя говори кой е принц и кой жабок. Заглавието е важно, но това не стига, знай. Кориците са само за отскок. От начало до край, ето книгата е урок. Да успеем ли унази за богатата вдовица? О, непременно! Винаги съм я харесвал. Хайде тогава! Лейди Хаясинт Мако била на остров каменист, с усмивка на уста, с две перца и малък лист. И който предположи, че е скрила куп пари, когато ходиш гол и бос за пръв бедняк, минаваш ти. Ето книгата е урок, и в нея се крие свят широк. И щом я отвориш, тя говори кой е принц и кой жабок. Тарура лей, тарула ла, тарура лей, тара та та. Кориците са само за отскок. Я ра ра ра. От начало до край, ето книгата е урок. Мошенник, може ли? Не е ли малко дълга? Тогава започвай, за да свършиш по-бързо. В стари времена песен имало една. За един самотен крал някога живял. На училище не ходел, даже не четял. Държал скиптър и меч, имал шутове за скетч, но потъвал в тъга. Беда, защото нищо не разбирал от думи, числа, ни ето. С корона кът гнездо, а ум кът бобено зърно. И кралицата ни мила, кралска заповед стъхмила, надалече прогласила, с голяма сила. Дайте всички умни хора, и отишла при фризьора. Всички умни глави на тепсия дошли. От колежи млади свежи до признати мъдреци. Но уви, не успели да се справят с това. И останали очи в очи за своята съдба, ами без глава. А пък жените им приели тази тъжна вест чест. Но тогава изведнъж един бедняк се задал. Казал: аз не съм учител, но ще пробвам с този крал. И кралицата до тук май останала без звук. Но на пук този тук по-умен бил от всеки друг. Казал: радвай се на всичко, дето имаш от сърце. Щом имаш си крака, не дей да драпаш за криле. И с песен и смях те се радвали без страх. Даже стигали дъгата, за да има звезден прах. От това си взех поука да не съдя по вида. Той набива се в очи, но понякога оказва се една лъжа. А така! Ох, не мога да съм пас и признавам си на глас, често истината скрита е дълбоко вътре в нас. Ето книгата е урок, и в нея се крие свят широк. И щом я отвориш, тя говори кой е принц и кой жабок. Моля, чуйте това от нас. Вземете книгата в ръка. За четенето няма час и срок. Пейте по-силно! От начало до край. Помни го и знай. От начало до край. Чуто би чай. От начало.